да покажем нагледно с Тихомир метода на бат Веселин. Неговият метод е такъв: от тук средата на възела, два възела къде са, значи между възлието се започва и се прави това нещо, рязане, и продължаваме до средата на пъпката. Втория отрез е сантиметър-два на нагоре. Влиза една треска. Продължаваме още. И това нещо се образува. Впоследствие ножката вместо така, обръщането е така. И започвате от тук. И продължавате натам. Придържате леко с пръст и продължавате, за да дадете правата площ, където ще лежат калемите. Може да го направите колкото искате дълго. Това няма значение. И отрязвате. Това е подложката, да кажем. Махате пъпките и ви е лесно вече да гласите другото. Ето го какво се е получило. Дори отзад трябва да се вземе още малко. От тук. То си личи. Тук вече нещата са малко по-сложни, но ето го. Може да изденете и на нула, може и както и да искате. Въпросът е да има и дървесина, която да може да задържа, да не се кърши и после самото дръвче, като го завържите. Следващото, което се прави калемчето. От него от тук се взима едно такова скосение. И след това започвате на обратната страна. И продължавате нататък. Докато излезете пак на средата на самия калем. Това може и дете да го прави. Гледате дали ще дойде или няма да дойде. Още малко взимате от тук. И продължавате нататък. Ето го, отпред отрязано. И сега клинчето от тук. Вече е захапало. Ето го, опа, че бяга. И в последствие започвате да привързвате. Тук се стремите да има проводима тъкан срещу проводима. Че аз оставих ножката, ама трябваше и това да го махна от тук, да се вижда. Ето го. Всичкото припасва без грешка. Златни ръце и ум има бат Веско. От тук насетне, като почнете, връзвате от този край. И тръгвате нагоре. Привързвате, виждате, че се е разместило или е криво дръцето. Изправяте го, пак привързвате. Пъпката я оставяте, продължавате нагоре, пак изправяте и накрая това нещо, всичкото идва на място. В момента не съм вързал, защото трябва да се губи време и е безсмислено. Но смисъла на самата присадка, ето това изкривяване, се изправя, като се затегне от тук. След това другото отива нататъка. 100% прихващаемост. Този калем е продължение на предишния клон. Или нагоре е имало, да кажем, нека селедораз. И върху него правите присадката, махате пъпките надолу, които са излишни, и това нещо тръгва все едно, че е било тук. Ако е цветна пъпка, има да още по-добре, още същата година може да ви даде плод да видите какъв е, дали са ви измамили, защото днеска много такива мошеници и сайтове се навъдиха. Едно време продаваха шипки, семена от шипки за рози. И казват, че тази семка ще даде такъв и такъв цвят. А в природата няма такова нещо.